На Земята живеят над 50 000 хищни вида. Едни от най-известните са именно големите котки. Мненията за това какво означава голяма котка са различни, но според по-нови проучвания големите котки са 7 вида, които са тигър, лъв, ягуар, леопард, снежен леопард, гепарда и облачният леопард. Те се разделят на ревящи и неревящи големи котки. Снежният леопард, гепарда и облачният леопард попадат към групата на неревящите големи котки. Пумата попада към друга група и всъщност тя се води най-голямата котка от семейството на дивите котки. Като нейни най-близки родственици са гепардът и друга дива котка от Америка, ягуарунди. Причината да започна това досие по този начин е това, че искам да дам малко повече яснота по темата. Добре дошли в архив на невероятното. Наснете се удобно в уюта на своя дом и нека заедно се впуснем в мистерията на фантомните котки. А какво всъщност са фантомните котки? Според някои от теориите това са избягали от циркове, частни зоопаркове и колекции големи котки, които успяват да оцелеят, а понякога дори да се установят в район, който не е типичен за тях. В науката и най-вече в криптозоологията се среща терминът Out of Place Animals или животни, които не са на мястото си. Фантомните котки попадат именно към тази категория. Списъкът от държави, които срещат подобен проблем, не е малък. Австралия, Канада, Китай, Дания, Финландия, Франция, Германия, Ирландия, Италия, Люксембург, Индия, Нидерландия, Нова Зеландия, Испания, Швейцария, Великобритания, Съединените щати и много други, сред които вече и България. Наблюденията на такива котки започват преди повече от 100 години, като Великобритания става най-известният пример за такива наблюдения, тъй като те се случат най-много там. Паранормални теории за фантомните големи котки също не липсват, като това може би се подсилва от факта, че почти винаги тези създания са черни на цвят. В някои разкази животното се появява и изчезва мигновено без следи. Наблюдаващите твърдят, че котката е прозрачна или свети при слаба светлина. Понякога хора са се натъквали на следи в калта или снега, които сякаш внезапно свършват. В британските и келтските предания и легенди има истории за черни кучета и каменни пазители, като някои твърдят, че фантомните котки са тяхна разновидност. В Северна Америка има индиански предания за Spirit Panthers, духовни пазители на гората. Някои изследователи свързват появата на фантомни котки с зони, където често се съобщава за НЛО, мистериозни свидетелства или изкривявания на времето и пространството. Идеята е, че те не са биологични животни, а създания, преминаващи през портали. Понякога наблюденията имат и странни или дори паранормални ефекти върху наблюдаващите. Хората твърдят, че изпитват внезапен студ, парализиращ страх или усещане за това, че са наблюдавани точно преди или по време на срещата с такава котка. Понякога следите от срещата остават не толкова физически, колкото психически. Хората, които са видели тези котки, получават кошмари, дежавю или чувство за свързване с нещо отвъдно. Черната пантера често е символ в магията и алхимията. Свързва се с подземния свят, с силата на сенките и с прехода между световете. Дори в някои племена се е вярвало, че вещерите или шаманите можели да се преобразяват в големи котки или други животни, включително на леопарди. Като дори такива вярвания довели до изчезването на занзибарският леопард. В някои окултни среди фантомните котки се тълкуват като егрегории или толпи, мислени форми създадени от колективни вярвания. Има теория, че фантомните котки са прехвърлящи се животни от друг пласт на реалността. Вероятно пукнатина в четвърто измерение позволява пропускането на същества от паралелна екосистема към нашата. Паранормалните теории и обяснения са наистина невероятни и интригуващи, но вероятно в поне 99% от случаите обяснението е напълно обикновено и това са животни избягали от нечия частна колекция, цирк или зоопарк. Разбира защо някой би обвързал такива наблюдения с паранормалното, особено ако се случат на него. Представете си, че се прибирате от разходка по свечеряване. Районът е сравнително горист. Неочаквано няколко метра пред вас претича голяма черна котка. Тя е ловка и пъргава. Може би преследва нещо или се е стреснала. Няма значение. Вече е далече в храстите и между дърветата. Но моментът е сюрреалистичен. Котката е излязла сякаш от никъде и в един момент вече я няма. Вероятно вече сте си изкарали акъл и за момент се замисляте дали не сте видели дух. Признавам си обаче, че по света има множество паранормални истории и свидетелства свързани с котките фантоми, като сега ще споделя няколко такива.
Англия. От района на Съри и Хампшир са постъпвали множество сигнали за пуми, но един от първите е направен отЪрнест Джелет през 1962 година. Докато вървял по пътеката към водоема Хиити парк, Джелет забелязал голяма котка, която гонела заек към него. Той е спял да я изплаши и тя избягала. Описал лицето на животното като късо и закръглено, с дълга и тънка опашка. Полицията приема разказа на Джелет сериозно, но не успява да открие животното. През 1964-та в Съри били докладани и странни виещи звуци. През лятото на 1983 година фермери в Ексмур, Девън, започнали да съобщават за тревожно нарастващо брой овце, убивани от неизвестно животно. Почти по същото време започнали и свидетелства за появата на голяма черна котка в района. За да се установи истината, в нощни патрули били изпратени войници от местното подразделение на 42-ра командо единица. Тяхната задача била ясна – да заловят или убият загадъчното създание, което било забелязано близо до фермата на Айри Клей в Дюрстоун. Случаят бързо привлякал вниманието на медиите и получил широк разглас. Звярат от Бевендин, Англия. През юни 2008 година местният жител Бил Бачелър от Бевендин съобщил, че е видял в района пясъчно цветена котка с сив муцунес профил, животно силно наподобяващо пума. Той твърдял, че я е забелязал 3 пъти, а при един от тях голямата котка дори нападнала неговото куче. През 2022 година в графство Гостършир бяха извършени ДНК анализи на косми, открити по телата на овце, убити във ферма същата година. Резултатите се оказаха изключително показателни. Те показаха 99% съвпадение с пантера пардус, т.е. с леопард. Това бе един от най-силните научни аргументи в подкрепа на легендите за големи котки, които броят из английската провинция. В допълнение към случаите от Англия открих, че всъщност през 1976 година в Великобритания се приема закон за опасните диви животни. Закона предвижда регулации и забрани за отглеждането на големи диви животни без лиценз. Смята се, че много от хората, които са отглеждали такива животни, най-вече големи котки, са ги пуснали на свобода, особено ако не са могли да си позволят такъв лиценз по една или друга причина. На 13 май 1995 г. в селцето Картинге, източен Фюн, било съобщено за появата на лъвица. Няколко дни след първото наблюдение същото животно било забелязано да върви по магистрала в посока към града Нюборг. На 18 май лъвицата отново била видяна, този път от 6 годишно дете в селцето Фьорлуп. През август 1992 г. в близост до финско-руската граница бил забелязан лъв. Биологът, който разпознал животното по следите му, получил разрешение да го застреля, подпомаган от граничната охрана. Голямата котка, наречена Елви, обаче така и не била заловена, тъй като преминала в Русия. Според някои теории това животно избягало от ВАК, превозващ руски цирк по посока град Светогорск. През септември 2009 г. в селището Бомершоер, близо до Башараш, бил съобщен случай за забелязана черна пантера. Повикана била полиция, но животното така и не било заловено. Случаят предизвикал истинска медийна истерия и доведе до множество нови сигнали от очевидци. Зоопаркът в Амневил, който притежава 3 черни пантери, не съобщил за изчезнали животни. Това накара властите да предположат, че мистериозната пантера може би избягала до вашия любимец. В югоизточна Виктория, в района на Гипсланд, легендите разказват, че американски войници от Втората световна война донесли пуми като свои талисмани. След края на военните действия тези животни били пуснати на свобода в австралийската пустош, където според някои може би създали потомство. Вече повече от век в района на Сините планини, западно от Сидни, се съобщава за мистериозна голяма черна котка, известна като пантерата от Сините планини. Спекулациите около произхода й варират. Някои смятат, че животното е потомък на избягали циркови или зоологически екземпляри, а други вярват, че произхожда от военни талисмани, оставени след войната. Видеокадри, заснети близо до град Литгол, показват голяма черна котка. Те били изследвани от екип от 7 специалисти от зоопаркове, музеи, паркови служби и земеделски институции. Заключението им било, че става дума за голяма домашна котка.
около 2 до 3 пъти по-едър от обикновено, съдейки по морфологията и поведението й. Във вътрешността на Sunshine Coast, Куинсленд, още от началото на 19 век се носят твърдения за присъствието на големи котки. Въпреки че тези разкази се появяват в продължение на поколения, те често биват посрещани с скептицизъм. Около 20 юли 2025 година в българските медии избухва новина за забелязана голяма черна котка на територията на природен парк Шуменско плато. Смята се, че става въпрос за леопард с меланизъм, което оказа се не е рядко явление при този вид голяма котка. За няколко седмици това бе една от най-обсъжданите новини в България. Излязоха какви ли не статии и предположения относно черният леопард. Дори самия природен парк бе затворен за известно време, а пантерата обиколи България, дали шеговити постове или в докладни наблюдения. Нещо повече, голяма черна котка била забелязана на 2 или повече различни места в рамките на един и същи ден или няколко близки дни, което подкрепя възможността котките да са 2 или повече. Вероятно животното или животните от месеци обикалят територията на България, като се среща твърдение, че вероятно е на свобода още от април месец същата година. Наблюдения идват и от Северна Америка, но обясненията на тези срещи често се свързват с наличието на пуми и ягуари на континента. За по-незапознатите само ще кажа, че някога ареалът на ягуари е стигал чак до Южна Калифорния и големите равнини. Доскоро се смяташе, че ягуарът е изчезнал напълно от САЩ. Но от 2015 година до сега има няколко наблюдения на ягуари в Аризона и Тексас, което може би означава, че тези животни се завършват в някогашните си територии. Въпреки това от Северна Америка идват истории за срещи с лъвове с гриви. 1770 година. Господин Дрейпър пътува по река Канохо, днешна Западна Вирджиния. Когато звънчето, което бил завързал на коня си, за да не го изгуби, започвало да звъни. Когато стигнал до животното, то било наполовина изядено от голямо същество, от което той веднага побягнал. Успял да го опише само като коткоподобна форма и много едро. А Томас Джеферсън отбелязал, че е запознат с източните пуми и Дрейпър не би избягал, ако това е била обикновена пума. 1860 година. Натуралистът Джордж Съкли няколко пъти чул за някакво голямо животно от котешки вид, за което се казало, че се различава от пумата, докато описва дивата природа на Калифорния. Животното му било описано като по-яко от пума с тъмна жълтеникаво-кафява грива. Съкли също заявил, че местните жители край долината Уиламет знаят за ужасно животно, което обитава горите по южния бряг на река Колумбия и не е пума. Той предположил, че може би става дума за рисове извън обичайният им ареал. 1960 години. Биологът Боб Дауинг чул разказ за двама ловци на елени, които убили африкански лъв в планините Блю Рич в Джорджия. За този улов уж съществува някаква снимка, за която се смята, че е притежание на някой си Малкъм Едуардс. Все пак има още десетки, ако не и стотици съобщения за наблюдение на лъвове с грива, понякога дори се твърди, че такива лъвове са забелязани в компанията на черна пантера. Криптозоологът Уорън Колман предлага хипотезата, че някои от тези наблюдения могат да се дължат на изчезналия американски лъв, за който се смята, че е имал къса грива, подобна на европейските си предшественици. Но той не изключи възможността наблюденията да се дължат на избягали или нарочно изпуснати африкански лъвове, както и грешка в идентичността. От САЩ също идва и една паранормална градска легенда, и то не откъде да е, а от Белия дом. Накратко, първите разкази идват от 19 век, когато пазачи твърдят, че в тъмните коридори са виждали обикновено коте, което изведнъж нараснало до огромни размери. Понякога колкото пантера, а понякога дори колкото тигър. След това изчезвало без следа. Според легендата, появата на котката може да се тълкува като зловещо предсказание. Свидетелствата твърдят, че тя е била свияна преди убийството на Линкълн, преди срива на борсата през 1929 година, както и в дните преди атентата срещу Кенеди. Историята гласи, че това е дух на котка, останала от времето, когато в сградата е имало мишкари, или пък е пазител от отвъдното, свързан с съдбата на Америка.
По моя лична преценка и видяното до тук, за себе си мога да обобщя следното. Меланизмът в дивата природа не е изключително рядко явление, като при повечето видове се наблюдава под 10% меланизъм. Но е изненадващо, че този процент скача при ягуарите и леопардите. И при двата вида се оценява, че между 10 и 15% от популацията е с меланизъм. А при някои субпопулации този процент скача до около 30 или 40%, като например при леопардите от Югоизточна Азия. Това би обяснило защо доста от наблюденията на фантомни котки описват голяма черна котка. Ягуарите, например, достигат до около 200 кг и около 2,60 м дължина с опашката. И това ги нарежда на трето място по големина сред големите котки. А леопардите достигат до около 90 кг и дължина около 2,80 м с опашката. Докато за ягуарите е известно, че може да ловува през деня и нощта, то леопардът е изцяло нощен хищник, като обикновено прекара деня си, почивайки се скрит в шубраците или в клоните на дърветата, понякога дори в дупки на други животни. От двата вида определено леопардът е по-гъвкав както физически, така и в ареалът, който обитава. Леопардите обитават полупустинни райони, савани, джунгли, дъждовни гори, широколистни гори, поля и други. Всъщност Южна и Югоизточна Европа, включително Балканите, наподобяват на местообитанията му в Кавказските планини, Персия, Индия и други. Това означава, че леопардите се приспособяват лесно към почти всякакъв климат и район. Стига да има достатъчно места за криене и плячка. Не би било чудващо, че индивид или индивиди от този вид биха могли да оцелеят и да се установят на съвсем друго място, далеч от обичайният им ареал. Причината за това повече наблюдение на такива големи котки също не е толкова странна, ако се замислим. Всъщност, животните с редки или странни цветови мутации често са търсени от колекционерите. Та не е очудващо, че избягалите животни често са с меланизъм. Още повече, ако животните са две или повече от различен пол и се срещнат, то при добри условия биха могли да дадат потомство, което също е с меланизъм и генът да се предаде през поколенията, като установилата се популация в крайна сметка ще бъде от животни с меланизъм. От друга страна, в някои местообитания меланизмът е предимство. В гъстите и тъмни гори и джунгли, черните ягуари и леопарди се слеят по-добре с околната среда, а предимството им става още по-голямо през нощта. За нощно животно като леопардът, например, това означава и по-голяма успеваемост и прикритие. Разбира се, аз си обяснявам повече наблюдения с черен леопарди и ягуари, тъй като са доста приспособими. Леопардът е ловък, пъргав, умен, бърз и потаен. Можеш да гледаш към храстите, където се спотавя този хищник с часове и да не разбереш, че е там. Ягуар също настъпва по тези показатели и макар да бива намерен в по-малък спектър от местообитания, вероятно и той би могъл да оцелее в условия на умерен климат. А ако погледнем ареалът на ягуара, ще се убедим, че някога е населявал и ширини с по-студен климат. Нещо повече, в миналото, допреди около 30 000 години, в Европа са живеели ягуари, предшествениците на днешния ягуар. Наблюденията включват и други диви котки. Нерядко пуми и други бягат на свобода от нечий зоопарк или колекция. Някога наблюденията са просто сбъркана идентичност на животни, като рисове, каракали или дори хибриди между домашни и диви животни. Като често хората стават жертва на своето невежество и въображение. От друга страна, в Великобритания от десетилетия феноменът фантомни котки може би отдавна не е феномен. В някои райони могат да се видят подобни знаци като снимката пред вас, предупреждаващи за големи котки или търсещи информация за такива. Дали са сложени от очевидци или от правителството, това не мога да кажа със сигурност, но определено на някои места все още се срещат. В интернет циркулират и множество снимки на големи черни котки, за които се твърди, че са заснети в Великобритания. А не малко великобританци разказват истории за фантомни котки и вярват в съществуването им на територията на острова. Някои хора дори се шегуват, че леопардът е инвазивен вид в Великобритания. В интерес на истината, на острова няма останали големи хищници, докато популацията на елени расте, а овцевъдството на острова е традиция. Вероятно няколко големи черни котки или популация от такива би оцелявала добре там. Както вече споменах, през 2022 година ДНК анализ на проби взети от труповете на овце доказаха, че животните са убити от леопард. А какво да кажем за останалата част от Европа и в частност България? България не е лоша среда за живот в няколко такива животни.
Около 40% от територията на страната е покрита с гори, има няколко природни парка и доста защитени зони, а да не говорим колко ловни и селско-стопански стопанства има. В доста от тези защитени територии се развъждат елени и други диви треопасни, които биха могли да бъдат източник на храна за такива хищници. А надали би било необичайно те да се насочат и към селскостопански животни. По-древни животни също попадат в менюто на тези големи котки. Вероятно наистина държавата ни не би могла да понесе голяма и стабилна популация на голяма котка, но няколко индивида биха могли да оцелеят. Все пак дали тези индивиди биха могли да създадат потомство не мога да кажа със сигурност, но определено няколко биха могли да оцелеят. Първоначално някои хора смятаха, че леопардът не би издържал зимата, но експерти опровергаха тези твърдения, като аз споделям тяхното мнение. Както вече видяхме, леопардите могат да бъдат доста приспособим вид. Някога големи котки са населявали Европа. Преди около 12 000 години изчезва европейският леопард и пещерният лъв, а по още по-далечното минало в Европа живеел и европейският ягуар. На тяхно място идват субпопулация на днешния лъв, който е присъствал в Южна и Югоизточна Европа за около 8000 години. От друга страна, леопардът е една от най-гъвкавите диви котки по отношение на местообитанията, в които може да живее, а Балканите и Южна Европа наподобяват на местообитанията и в Индия, Персия и Кавказ. Не е очудващо, че все още не сме заловили животното или животните. Държавите ни предоставят доста подходяща среда за тези животни, колкото и невероятно да звучи. Ако наистина става въпрос за леопард, то това животно вероятно се крие в шабраците и поклоните на дърветата денем, а при вечер и нощем му обикалят търсейки храна. Доколкото ми е известно, за сега се твърди, че животните са поне две, като имаше твърдение, че едното е женско и очакващо бебета. Ако действително става въпрос за бременна женска, то най-вероятно вече е родила или предстои да роди, като леопардите стават още по-предпазливи и потайни в този период. Не отричам възможността цялата ситуация да е измислена или да става въпрос за наистина голяма черна питомна котка или хибрид, но по видяното до сега животното поне на мен ми прилича на леопард. В крайна сметка, ако не успеем да заловим тези животни, може би ще трябва да се научим да живеем с тях, особено ако по някаква случайност успеят да установят популация. Това, разбира се, е в сферата на спекулацията, тъй като за установяването на популация дори и малка ще трябват повече от 2-3 леопарда. Дори ако става въпрос за бременна женска, то нейното потомство също не би било достатъчно за установяване на популация, освен ако някой гений не реши да пусне още леопарди. В интерес на истината, вече почти 2 месеца няма новини за черната пантера. Последната новина от 5 септември, когато ловец съобщава, че е срещнал животното очи в очи на територията на природен парк Шуменското плато. Може би всичко наистина е било заблуда, или пък нещата с пантерата са били разрешени тайно. Или пък предстои пантерата да напомни за себе си. Може би пък именно това е основата на феномена на фантомните котки. Внезапното им появяване и също толкова внезапното им изчезване. В обобщение мога да кажа, че феноменът на фантомните котки е породен от съвкупност от фактори, като невежество, невнимание, неглижиране или неправилно експлоатиране на екзотични домашни любимци. Да, споредичните наблюдения могат да се дължат на избягал или изпусната от някоя частна колекция индивид, но какво ще се случи, ако все пак в популация от даден вид голяма котка, като леопардът, например, успеят да се установят на място далеч от обичайната им ареал? Въпреки че някога Европа е приоритетявала големи котки, то в днешно време нещата стоят по по-различен начин заради пренаселеността на континента. Както вече казах, Южна Европа и Балканите биха били подходяща среда за малка популация от леопарди. Но в случай, че установят популация, то хората, живеещи в тези райони, ще трябва да се научат да живеят с тях. Може би съдбата и майката природа работят по интересни начин да възстановят това, което някога е било изгубено. Или пък може би, само може би, тези големи котки идват от друга реалност, като са успели да пречупат времето и пространството и в крайна сметка са истинско паранормално явление. С тези финални разсъждения затварям това досие. За мен беше много интересно да го подготвя, макар че има какво още да се каже по темата. Надявам се да е било интересно и за вас. Не съм сигурен дали в мен не се зараждат повече въпроси, отколкото отговори. А вие как мислите? Дали наблюдението на тези създания е свързано с изпуснати от частни колекции животни? Или става въпрос за нещо напълно паранормално, отвъд разбирането ни за познатия свят?
Споделете своето мнение в коментарите. Ще се радвам да прочита какво мислите вие. Ако това, което правя ви харесва, моля ви абонирайте се, харесайте и споделете. Благодаря, че гледахте архив на невероятното. Желая ви лек и приятен остатък от деня.